Озоваваш се в клуб, където някой готин човек като мен ти показва какво е настална игра. Веднага се зарибяваш, прибираш се вкъщи, поръчваш си една, отваряш кутията и се оказва, че нито обяснението на правилата е толкова просто колкото изглежда, нито аверите ти веднага са навити да играят с теб. Ако тази ситуация ти е позната, наслади се на супер якото интро, защото това, което им да ти кажа след него е точно за теб. Здравейте, вери на Карткор и добре дошли в поредния епизод на влога ми. Аз съм Ники и супер много се радвам да видя усмихнатите ви лица отново. Днес ще си говорим за Светата Троица, но не се притеснявайте. Няма да ви карам да приемате Исус Христос в сърцето си. Става дума за една малка система, която измислих преди години, за да помагам на начинаещи в хобито да зарибят приятелите си, както и да поставят началото на своята колекция от настолни игри. Преди да ви разкрия тайната й, имам едно малко съобщение. Карткор ще вземе участие във втория София Board Game Weekend между 5 и 7 април. Аз и китайца не само ще се мотаем в трета зала на НДК, но ще снимаме влог и подкаст, ще играем с вас и най-важното, ще раздаваме награди. Ако сте в София по това време, елате да се видим. Подготвили сме ви доста интересни изненади. И ако все още не сте се абонирали за канала, няма да ви съдя, ама крайно време. Бутона е там долу, а камбаната до него гарантира, че ще получавате известие всеки път, когато пускам ново видео. И така, обратно на темата. Светата Троица настолни игри. Когато бях новак в игрите, най-големият проблем беше намирането на хора, с които да играя, и това най-често се случва чрез организирането на такива сред приятелите ми. Срещах обаче доста трудности, защото аверите ми въобще не бяха навътре в настолните игри, а аз вече се увличах по неща като Game of Thrones и Twilight Imperium. Още тогава разбрах, че за зарибителни цели ще ми трябва нещо доста по-малко внушително. Разбира се, в днешно време е доста по-лесно да намерите самишленици, особено всичките клубове и барове, в които се играе буквално всеки ден. Протип, в описанието има няколко доста готини такива в София. Но все пак, след като открие това хоби, човек обикновено иска веднага да го покаже на всичките си приятели. Тъй като настолните игри не са най-лесният за възприемане медиум заради многото правила и липсата на култура сред хората у нас, зарибяването е доста по-ефективно, ако подходите с правилните заглавия. И тук на помощ идва Светата Троица. Holy Trinity е просто правило за започване на колекция с цел привличането на нови авери към хобито и безболезното им конвертиране в зарибени бордгеймери. То гласи, че трябва да имаш поне една парти игра, една лека семейна игра и една по-тежка семейна игра, която граничи с стратегическите заглавия. Парти, семейна и Family Plus. Заедно трите се формират Voltron, така да е Светата Троица, която не само ще постави началото на колекцията ви, но и ще ви осигури заглавия за почти всяка ситуация с най-малкото възможни средства. Естествено няма да се измъкне и без да ви дам конкретни предложения във всяка категория, като понеже преди да започна да записвам, момент се породи малко вътрешно несъгласие, ще ви дам по две заглавия в категория вместо едно. Едно базово, което задължително е преведено на български език за максимално улеснение на обясняващия правилата и достигане до най-голяма аудитория. И едно лично от мен, в което съм включил любимите си игри, които и в момента заемат съответната позиция в моето лично Holy Trinity. В парти категорията базовият избор е no-brainer. Кодови имена. Тъй като е леко усложнена отборна игра на асоциации и има супер прости правила, тя доста ефективно задържа вниманието на новаците. Кооперативният елемент помага на срамежливите авери да се впишат в отбора, а грозната корица комуникира с скептично настроените на подсъзнателно ниво, че игрането няма да е чак толкова страшно, колкото понякога го възприемат плебеите. Моята лична препоръка е една нова стара игра, която разцепва парти масите с новото си издание от миналата година до сега – Пиктомания. В нея се състезавате да рисувате максимално бързо и не грозно, докато едновременно с това се опитвате да разпознаете набързо надрасканите и определено грозни творения на приятелите ви. Тя е толкова забавна, че дори може да въведете правилата за точкуване постепенно. Така или иначе, след 2-3 рунда рисуване един през друг в реално време, на никой не му дреме за точките. Топ семейна игра на български език определено е King Domino. Тя има доволно много съдържание за малката си кутия и тънката си цена и подобно на кодови имена, разчита на масовата разпознаваемост на доминото, за да привлече непросветените в хобито. Според мен тя е супер интро в игрите с смислени избори, защото има достатъчно такива в 15-20 минути време за изиграване и върху нея съвсем спокойно ще наградите с по-сложни семейни игри. Моят фаворит за Holy Trinity семейна игра обаче е Biblios. Дори след над 50 изигравания не бих отказал сесия. Мястото и Светата Троица не се дължи на тематичната за епизода корица. Всъщност тя не бива да ви подвежда, защото в играта става дума за събиране на колекция от книги, чрез много ангажираща механика на разпределение на карти в няколко различни категории. В едно от тези карти и 5 задчета е поместена толкова преиграваемост, че ще сцепите копията си от игра. Семейно-стратегическата категория на Holy Trinity е най-трудната за подбиране, защото тя трябва успешно да направи стъпката от по-неангажиращите заглавия към такива с повече време за изиграване и количество правила. Доста я мислих и накрая се спрях на Small World,
като база за тази категория, защото въвежда няколко по-сложни концепции без да товари правилата излишно. В нея сте начало на фентази раса, която всяка игра има различно умение и съответно изисква различен подход към заселването на един доста тесен свят. Конфронтацията е на лице от първия рунд, но обикновено е под формата на краткотрайни конфликти, които са особено тематични за играта. Моя фаворит в тази категория е миналогодишният Gizmos на дизайнера Фил Уокър Хардинг и издателството Simon, който в последно време се появява доста често на масата. В него създавате изобретение чрез комбинирането на различни джаджи. На пръв поглед играта е доста семпла, но притежава едно от любимите ми качества – да разкрива изненадваща дълбочина с повече изигравания. А и топ компонентите в случая помагат доста за изживяването. Това бяха цели 2 сета от Holy Trinity игри, които можете да ползвате в повечето ситуации, включващи иновации в хобито. Ако концепцията за 3 игри, които са задължителни при заребяването на хора ви кефи, ви приканвам да кажете вашите предложения за всяка от трите категории в коментарите под това видео. Както винаги, ако се кефите на това, което правя, може да ударите един лайк, да споделите това видео с верите си, както и да ме последвате в някои от социалните мрежи. Имам Facebook, Twitter и Instagram. Благодаря, че сте част от влога. Чао до следващия път!